Начини на заразяване с човешки папиломен вирус. Естествено, основният път на заразяване с полова инфекция е полов, но е доказано и заразяване чрез кожен контакт, включително при сексуален акт и без проникване. Рискът от заразяване е много висок. Над 80% от жените се заразяват с човешки папиломен вирус през сексуално активният си живот. Във възрастово отношение има два пика на инфектиране с онкогенни, лошите типове, предизвикващи рак на човешкия папиломен вирус. Това е скоро след сексуалния дебют. Първите 3 години след започване на полов живот рискът е най-висок и тогава е най-висок пикът на инфектиране. В по-ниска степен се заразяват жени между 30 и 40 годишна възраст. Има особености на инфекцията с HPV вирус. Това е нейният локален характер. Вирусът инфектира и се размножава в епителя на цервикалния канал, но без да преминава в кръвта на заразената жена. Това води до слаб или дори липсващ имунен отговор при заразяване. И вместо инфекцията да се самоизчисти, както обичайно би трябвало да бъде, поради липсата на траен имунитет, последват следващи заразявания и по този начин се стига до риск от развитие на рак на маточната шийка, до така наречената персистираща инфекция. А персистиращата инфекция е инфекция с онкогенен тип, протичаща по-дълго от 6 месеца. Тогава рискът е голям от развитие на рак на маточната шийка.